Бираме ръчетата, слагаме ръцете на кръста, трябва да ни е удобно да танцуваме и да направим кое ръце. Веселинка! Ти можеш да видиш малко по-напред. Може и малко по-напред. Ние с Лучи ще ви показваме, че нещо тук ни заболяха кръщата, докато седяхме. Може ли да показваме малко? Айде, Веселинка, започваме и...